Да, Майнкрафт то вече играе, да се забавим тук малко. Така, ето какво направих. Това е някакъв магазин за бързо хранене. Знам хора, тук нещо ми се бъгва. Но нещо не ми пречи. Айде, какво се ставаш? Така, ето честове се поставят парите. Например, взел съм нещо за 5 лева, ама нямам брой, мързима да броя. Казвам 64 и те се телепортират прави този ендър чест. Ето този тук. Ако не се получи, значи човека, който е бил тук, е откраднал. Ето, сега ще ви покажа как работи. Човека, който е тук, примерно ставя нещото за 3 лева, прави 64. Сега, я да ги взема. После ги пренася всичките при него, после брои до 3, за да ги остави. С 3 лева и готово. Така, какво? Не знам какво стана, хора. Просто толкова... не. Стига да не щупих се магазина. Така, сега тук е меню. Имаме доста хубави неща. Така нещо, пак ще го поправя. Явно не съм доста непохватничък. Така, ето тук има най-различни неща, като отваря за за къщата, за да е устойчива на огън, храна, отвари, които само ви правят по-здраво и подводно дишане. Ето там виждате разни храни, като ето тук, златна ябълка, зомбишко, бисквитка, отвара. Тази светещата отвара, синята, която светим, тя е за за поднощното ни. Така, риба и чикен пай, това е. Сега да ви покажа другите неща. Туалетните още не са обзаведени, само да ви кажа, хора. Това е единственото, което искам да ви кажа, че туалетните не са обзаведени. Послушайте ме. И сега ще ги направя в кадър. В миналия епизод някой... Че ме дразни. Като и то пак кляка. Като ходя малко и той се кляка, като някой луд. Аз като ходя да клякам, няма. Ако искаш да вървиш в кенефа, сега ще дам. Като се върви, не се самовай. Клекни и ще пусна в кенефа. Няма да точно. Помощ! Дави се. То напълня. Сега ето е женската туалетна. Сега да направим мъжката. Че потрасти. Съжалявам, хора, просто в този епизод много неща са се променили. Аз дори репетирах. Не ми се е случило до сега. Така, после ще кажа. Това е мъжката туалетна. Нали ходи в кенефа вече? Колко път ще ходиш? Много за да ме дразни. Ето пак. Кога трябва да кляка, не кляка. Помощ, заключих се. Ето пък не.
Така, ето последната ни стая. Ето тук пише склад, тук пише момчета, тук пише склад, а пък тук момиче. Ато не може, ама не разбирам. Защо тия табели така правят? Имат ограничения. Може ли да почне на нов ред? Така. Ето тук някога слагаме, който изпира. Тук се слагат пари. Тук се пекат разни неща. Ако някой е поискал нещо, е сурово състояние. Има и доставка по домовете, само че е сурово състояние. И се прави в... Ето тук. Аз си хвърлям разни неща, като отвари и разни други. Ама всеки път пречистваме тая дупка, нали, спираме водата, отиваме долу, изваждаме каквото има, хвърляме го в реката или някоя друга водна повърхност. Ето как става, хвърлям кост. Това само, как виждате, пада. Ето така, ето там сега ще ви покажа какво има. Защото може да сте гледали клипчето ми, където имаше един дух и постоянно ме удреше. Умрях. Съжалявам, че просто нямам такова чувство, както другите. Все едно говоря на истински хора. Просто ми е тъпо и се чувствам странно да говоря просто така на таблета. Какво беше това? Така, ето тук е контролният панел. Тук се контролира всичко. Така, предавам, таргетирам и стрелям. Ето сега ще отида. Вижте, че няма да се иде. Включено. Така, някога аз спа в склада, да ви кажа, хора. Така. Така. Това трябва да е включено и тези неща да се... Така. Всичко трябва да сочи напред. Бутоните да са включени.